Дълбоката връзка между хората и домашните любимци е емоционално мощно явление, което докосва милиони хора по света. Когато губим тези верни спътници, изпитваме не само силна болка, но също така и празнота в живота си, която често повдига значими духовни въпроси. В това видео ще разгледаме тази чувствителна тема, обсъждайки емоционалната сложност и теологичните последици, които възникват, когато се сбогуваме с нашите обичани четириноги приятели. Въздействието от загубата на домашен любимец не трябва да се подценява. То предизвиква усещане за празнота и страдание, сравнимо с загубата на скъп човек. В такива моменти мнозина се питат за крайното съдба на тези същества, които са донесли толкова радост в живота ни. Тези въпроси естествено ни карат да търсим отговори в писанията, стремейки се към напътствие, за да разберем божествения план за животните, които така дълбоко са докоснали сърцата ни. Те не са само същества, които обитават домовете ни. Те са наши довереници, спътници и често членове на семейството. Загубата на домашен любимец поражда много въпроси за живота след смъртта, не само за нас, но и за тях. Това видео има за цел да изследва тази безподобна преданост и дълбоките теологични въпроси, свързани с смъртта на домашните ни любимци, осветявайки библейските принципи, които могат да хвърлят светлина върху тяхната съдба сред нас. Докато се ръководим от библейските учения, вместо да търсим категорични отговори, ние преследваме пространство за размисъл и утеха, което ни позволява да разберем по-добре значението и важността на тези същества в нашето духовно пътуване. Библията е пълна с препратки към Божиите създания и тяхната роля в божественото творение, което ни предоставя контекст за размисъл върху продължителността на живота. Чрез навигация в тези писания можем да открием послания на надежда и вдъхновяващи възможности за това, което ни очаква отвъдземния живот. Това произведение цели не само да даде отговори, но и да предизвика по-широк размисъл върху нашата връзка с животните и потенциала за ново творение, където мирът и хармонията властват. В края на това пътуване се надяваме, че изследването ще предложи не само утеха, но и по-дълбоко разбиране на безусловната любов, която споделяме с нашите скъпи приятели. Домашните любимци заемат уникално място в сърцата и домовете ни, като предоставят безусловна любов и постоянно присъствие. Тази емоционална връзка често е толкова силна, колкото и връзките ни с хората, и загубата на любим питомец може да предизвика водовъртеж от чувства. Болката, която изпитваме, не е само от физическото им отсъствие, но и от нарушаването на ежедневието и привързаността, които са донасяли в живота ни. Този вид загуба често ни кара да се замислим за по-дълбоки и теологични въпроси, задавайки въпроси за съдбата на нашите четириноги приятели след смъртта. Сякаш питаме Вселената: къде отиват тези същества, които толкова обичаме? Истината е, че отговорите не са прости или едностранчиви. Религиите могат да предлагат различни перспективи по този въпрос, и християнството не е изключение. Библията, с многото си интерпретации и преводи през вековете, може да осигури както утеха, така и объркване. Като изследваме диханието на живота, споменато в Битие, например, намираме отправна точка за разбирането на разликите в създаването на хората и животните. И двете са божествени творения, но има ясна и умишлена диференциация, която заслужава да бъде анализирана. Това разграничение помага да се установи основа за нашите размишления върху вечността и възможното продължение на живота на животните. В писанията хората са описвани като същества с безсмъртна душа, нещо, което не се отнася директно за животните. Но това не означава, че животните са незначителни или без стойност. Напротив, техните роли в библейските разкази често подчертават важността им в света, създаден от Бог. Животните са част от сътворението, което показва, че имат място в сърцето на Бог и специфична цел в величието на Вселената. Вярата, че те също са част от божествения план, може да ни предложи известно утешение пред лицето на загубата. Превръщането на тази божествена надежда в лична сила може да бъде важен стълб, когато се сбогуваме с тези спътници, които толкова много значат за нас. Много хора намират вярата за начин да облегчат болката, вярвайки, че по някакъв начин любовта към техните домашни любимци не изчезва, а остава жива в спомените и убежденията им. Тези размисли и преживявания се преплитат, образувайки богат килим от утеха
и надежда сред несигурността. Във втората глава на този видеоклип се задълбочаваме във вълнуващата идея за дъха на живота. Тази концепция произлиза от силния разказ в книгата Битие, където е описано създаването на всички живи същества. Тук наблюдаваме важен детайл. Както хората, така и животните са получили дъха на живота от Бога. Това първоначално сравнение ни показва, че въпреки че споделяме същия дъх, създаването на хора и животни разкрива съществени различия в целта и същността. В книга Битие създаването на човека е представено уникално, като той е сътворен по образ и подобие на Бог. Това предизвиква по-дълбоко разбиране на човешката душа, която има отличителна същност, надхвърляща физическото. Разликата между човешката душа и животинския живот разкрива интересни истини за духовната непрекъснатост. Според библейската традиция, човешката душа се смята за безсмъртна, притежаваща измерение, което въплъщава вечността и пряката връзка с Божественото. Обратно на това, животните, макар и да имат живот и смисъл пред Бог, не са описани като притежаващи същата духовна непрекъснатост. Това не намалява тяхната стойност, а просто поставя човешката душа на специална позиция в божествения план. Наблюденията върху писанията ни подтикват да признаем вътрешната стойност на животните като обичани създания на Бог, но също така ни насърчават да приемем различията, които Библията ясно очертава между създадените същества. Още от самото начало те са съществена част от разказа за сътворението, споменати с внимание и детайли, които ги правят уникални. Животните играят важни роли в различни истории и библейски метафори, символизирайки любов, грижа и дори изкупление. Библейският разказ ни приканва да осъзнаем, че животните не са просто същества, служещи на човека, а притежават вътрешна стойност в Божия сътворен ред. Те са живи проявления на творчеството и божественото разнообразие в местообитанието, което наричаме дом. Разсъждавайки върху това, се заражда надеждата, че в мистерията на бъдещето животните също могат да имат своя роля в новия божествен ред. Това ни окуражава да осъзнаем, че Божията доброта и справедливост са по-големи от настоящето човешко разбиране, предлагайки утеха и надежда, дори когато се сблъскваме с загубите на настоящето. В необятността на творението, човекът заема специално място, не само заради способността си за разсъждение, но и заради безсмъртната същност, която носи в себе си, често наричана душа. Тази душа е божественият дъх, жизнеността, която придава не само живот, но и продължава отвъд физическата смърт. Докато вървим из пустинята на болка и загуба на любим домашен любимец, важно е да разберем тази основна разлика между човешката душа и животинския живот. В Библията има много пасажи, които подчертават уникалността на човешкия дух, създаден по Божий образ, надарен с духовно наследство, което не се губи с земната смърт. Тази разлика не трябва да намалява стойността на съществата, които ни съпровождат в нашите дни, а по-скоро да ни помогне да разпознаем различната вечност, определена за всеки. Това е разлика, която утешава и потвърждава, че докато нашите животински приятели изпълняват своята роля до нас, ние вървим по път, начертан от Създателя, път към вечността. Когато размишляват върху духовната продължителност на животните, много хора се питат за съдбата на своите любими спътници след смъртта. Усещаме липсата им физически, но също така изпитваме съмнение относно съществуването им извън нашия поглед. Някои религиозни традиции поддържат идеята за рай за животни, което е утеха за тези, които страдат от загубата им. Въпреки това, Библията не дава ясен отговор относно вечната съдба на животните, оставяйки място за лични интерпретации и вярвания. Въпреки тази несигурност, значението, което Бог е дал на животните по време на сътворението, подсказва, че те имат важна роля в Божия план. Тази перспектива, макар и без категорични отговори, може да донесе утеха, като подсилва идеята, че за всички Божии създания е предвиден един по-мащабен и прекрасен живот, дори ако формата, която ще приемат, е загадка за нас. Библията ни предлага множество метафори, в които животните често илюстрират божествени уроци и свидетелстват за креативността и любовта на Бог.
Това напомняне подчертава, че животните не са просто преходни същества без значение в Божия план, а част от по-голяма картина, където всяка нишка има свое предназначение. Като вземем предвид тези аспекти, ставаме не само пасивни наблюдатели, но и защитници на грижата за всяка форма на живот. С тези размисли сме поканени да разширим разбирането си за безусловната Божия любов, която не познава граници и обхваща всеки елемент от Неговото творение. Въпреки че вечната съдба на животните не е напълно разкрита, можем да заключим, че съществуването им не е напразно и че можем да намерим утеха, вярвайки в безкрайната любов на Създателя, който се грижи за всяко свое творение. Пред лицето на болката от разделата, когато търсим трансцендентални разбирания за съдбата на нашите животни, трябва да си припомним, че преди всичко добротата и справедливостта на Бог са нашите най-големи убежища. Дори когато отговорите изглеждат неясни или непълни, можем да се държим за сигурността, че цялото творение е в хармония с божествената цел. Това разбиране може да бъде код в бурни времена, помагайки ни да намерим смисъл там, където има загуба, и надежда там, където има копнеж. В крайна сметка вярата ни поддържа убеждението, че по-висша любов управлява всичко и че нашите връзки, толкова значими и истински, не са игнорирани от онзи, който тъче историите на нашия свят. В пътуването към помирение с загубата, нека тази вяра ни води, дарявайки ни мир, който предизвиква обстоятелствата и надвишава всяко разбиране, осветявайки пътя ни с обещанието за бъдеще, още по-славно от това, което можем да си представим. Още от битие, животните не са представени просто като създания на Бога, а като жизнено важни части от хармонична екосистема, която Той е обявил за добра. Всяко създание, получавайки заповед да съществува, заема роля, предоставена директно от Създателя, което им дава вродена стойност и цел в техния оригинален дизайн. Наблюдавайки взаимодействието на Бог с Неговото творение, забелязваме, че животните не са просто допълнение на Земята. Те са част от величествена симфония, където всеки същество играе определена роля в божествената оркестрация, символизирайки богатството и многообразието на творческия акт. По този начин има специално и почтително отношение към животните, което ни вдъхновява да ги ценим еднакво. Псалмите често се обръщат към природата и нейните обитатели като свидетели на божественото величие, показвайки, че в своята простота и красота животните отразяват аспекти от божествения характер. Те играят важна роля в разкриването на хармония, която показва намерението и грижата на Бог в сътворението, демонстрирайки, че съществата не са създадени случайно, а са вписани в съвършен план, който отразява Неговата мъдрост. Това признание ни каним да поемем отговорност за грижата за тях, тъй като нашето съжителство с тези създания е разширение на културния ни мандат да бъдем настойници на сътворения свят. Взаимодействието ни с животните не бива да бъде жестоко господстване, а трябва да бъде основано на уважение и грижа, като знаем, че те са поставени под наша отговорност като част от божествен дар. Тази отговорност ни призовава към етична и духовна осъзнатост, която цени живота в различните му форми и признава вътрешната стойност на всяко създание в голямата схема на Вселената. Такива преживявания са осезаеми напомняния, че животните, в тяхната простота, често ни учат на ценни уроци за смирение, търпение и безусловна обич. Докато развиваме по-дълбоко разбиране за стойността, която Библията придава на съществата, ние не само се обогатяваме емоционално, но и духовно, откривайки обновена цел в нашето взаимодействие с света около нас. Тази внимателна размишление ни насърчава да живеем с повече състрадание, влияние и хармония с всички живи същества, като уважаваме природния цикъл на живота, като част от нашия непрекъснат акт на поклонение към Създателя. Исаия ни пренася във време, когато болката, страданието и разделението ще отстъпят място на възстановената хармония, където мирното съжителство ще бъде ежедневие. В този идеализиран сценарий животните играят ключова роля, съжителствайки в мир и сигурност. Представата за реалност, в която лъвът и агнето живеят заедно без страх или конфликт, ни вдъхновява да мечтаем за бъдеще, в което не само хората, но и цялото създание живее в пълна хармония. Това видение на Исаия не е просто поетичен образ, а обещание за пълно и славно обновление на света.
отразяващо първоначалния замисъл на Бог за Неговото творение. Обещанието за ново творение намеква за възстановяване на всичко, където загубеното може да бъде възвърнато в преобразена и преосмислена форма. Тази перспектива ни предлага силна утеха в моменти на скръб по загубата на нашите животински приятели, позволявайки ни да мечтаем за среща в контекст, свободен от болка и раздяла. Представяйки си нашите любими животни като част от тази нова реалност, си напомняме за безкрайната доброта на Бог, който не забравя нищо от сътвореното. Концепцията за ново сътворение не е просто далечно обещание, а истина, която може да изпълни сърцата ни с мир и купнеж за време, когато Божието присъствие ще бъде осезаемо и раните от загубата ще бъдат излекувани завинаги. Тази представа за бъдещето е покана за вяра и котва за душите ни, напомняйки ни, че въпреки несигурността на настоящето, съществува вечна сигурност за тези, които се доверяват в обещанията на Създателя. Красотата на тази надежда е, че тя не само утешава, но и преобразява начина, по който живеем днес. Прегръщайки тази визия за ново творение, сме призвани да живеем по начин, който отразява очакването за хармония и обновление. Знаем, че раната от загубата на любим домашен любимец може да бъде дълбока, но прегръщането на обещанието на Исаия ни дава сила да продължим напред, доверявайки се на Бога, който със своята безкрайна мъдрост и любов има цел, която надхвърля нашето разбиране и придава смисъл дори на страданието. Тази надежда оформя живота ни с търпение и състрадание, докато с нетърпение очакваме славното изпълнение на Неговия божествен план. Моментите на загуба могат да бъдат потискащи, оставяйки празнота, която изглежда невъзможно да се запълни. В този момент на болка намираме в добротата и справедливостта на Бога безценен източник на утеха. Сред тъгата е естествено да търсим отговори, но не винаги ще ги открием ясно. Въпреки това, когато разглеждаме същността на Бог, осъзнаваме дълбоката любов към цялото творение, включително нашите животински спътници. Тази любов е силно напомняне, че дори в най-трудните ситуации ние не сме сами. Грижата и вниманието, които влагаме в нашите пухкави приятели, са отражения на божественото състрадание, което прониква в цялата Вселена. Има време за всичко под небето и макар раздялата да е болезнена, тя е част от нашето пътуване. Доверието в справедливия Бог ни дава увереност, че Той вижда и се грижи за всяка сълза и всяка загуба. Разбирането, че съществува нещо по-голямо от това, което можем да постигнем с разума си, е облегчение в моменти на съмнение. Любящата природа на Бога ни кани да се отпуснем в Неговото присъствие, намирайки утеха в това, че Той е суверен и държи всичко под контрол, дори и това, което надхвърля непосредственото ни зрение. Самотата от загубата не трябва да се преживява без подкрепа. Вярата на общността може да бъде ценен опора, предлагаща любов и разбиране. Споделянето на моменти на болка с други, които вървят с вяра, може да бъде балсам за уморената душа. Обменът на опит, подкрепен от надеждата и убеждението, че Бог работи за доброто на тези, които го обичат, може да преобрази тъгата в обновено доверие в бъдещето, което Той е подготвил за всички нас. В бурното море на съмнение и несигурност, стабилният котва е обещанието на Бог, който е едновременно справедлив и добър. Да се оставиш на Неговите обещания ни дава нужната сила да се изправим срещу бурите. Надеждата в Неговото Слово е като светлина, която разпръсва сенките на отчаянието. Инвестицията в отношенията с Бога ни подготвя да обичаме по-дълбоко и когато е нужно, да пуснем с благодат и вяра. Увереността в Неговото присъствие укрепва нашата вяра и ни води, дори когато пътят изглежда тъмен и несигурен. Да знаем, че Бог е приют в трудни времена, успокоява сърцето и ни напомня, че всичко е в Неговите ръце. Тези интензивни и сложни чувства не се осъзнават или обработват лесно и тогава мнозина намират убежище в духовността и вярата. Разказът за болката и раздялата може да се превърне в търсене на разбиране и утеха, позволявайки на духовните учения да служат като водачи във време на несигурност. За мнозина намирането на опора в вярата е начин да утвърдят, че връзката с техния любим другар не изчезва със смъртта, а се трансформира в нещо различно, връзка, която надхвърля загубата и намира покой във вечната любов, която са изпитвали към домашния си любимец. Това духовно пътуване често се подкрепя от истории и преживявания на други хора,
които са се сблъскали с същата болка и са намерили утеха в убеждението, че любовта надхвърля физическите граници. Истории за домове, където присъствието на верен четириног приятел е донесло светлина и радост, дори когато тъмнината изглежда е надделяла, са често срещани и силно въздействащи. Те предизвикват чувства на спокойствие и надежда, напомняйки ни, че дори в отсъствието любовта никога не изчезва напълно. Тези преживявания предават силно послание. Не сме сами в нашите болки и има духовен път, който можем да извървим, подхранвайки и обновявайки нашите надежди и вярвания. В това духовно търсене мнозина намират ново ценене на живота и по-дълбоко разбиране за естествения цикъл на съществуване. Във вярата откриват място, където надеждата процъфтява дори в най-трудните моменти, място, където тъгата се превръща в благодарност за това, че са имали щастието да споделят живота с толкова специален човек. В тази трансформация мнозина намират обновена цел, начин да почетат паметта на онези, които са си отишли, запазвайки жив любовта, която са изпитвали към тях. Това духовно общение укрепва увереността, че любовта е безсмъртна и че чрез вярата и разбирането на духовните принципи можем да възвърнем изгубеното спокойствие. Въздействието на това пътуване е силно, превръщайки се в силно свидетелство за утехата, която вярата и духовността предлагат на всички, търсещи отговори и успокоение пред лицето на невъзвратимата загуба на близък човек. В течение на това видео ние се потопихме дълбоко в сложните пластове на емоции и духовност, които съпътстват загубата на домашен любимец. Изследвахме как връзките, които формираме с нашите животни, надхвърлят обикновеното съжителство, докосвайки дълбоки кътчета на нашите сърца и души. Теологичните и екзистенциални въпроси, които се появяват от този опит, ни карат да размишляваме за природата на живота, смъртта и възможната продължителност на нашите любими спътници в мистерията отвъд. Писанията, макар и да не дават категорични отговори, предлагат богата почва за размисъл върху връзката между човешкото и божественото, свързвайки ни с по-голямата история, която поддържа нашата вяра и надежда. Проследявайки от сътворението в Битие до пророческите видения на Исаия, разглеждаме ролята на животните в грандиозното Божие творение. Всяко създание, малко или голямо, сякаш носи в себе си искра от живота, даден от Бога на всички същества. Разбирайки тези нюанси, ни се напомня за сложността и красотата на света, в който живеем, където всяко същество заема уникално и значимо място. Въпреки че Библията ясно различава човешката душа от животинския живот, това не намалява ценността на животните в Божиите очи, а по-скоро подчертава симбиотична връзка, отразяваща хармонията на творението. Описанията на едно бъдещо царство, където мирът властва и хармонията е възстановена между всички същества, ни вдъхновяват да виждаме отвъд болката от раздялата и загубата. Писанията предлагат проблясъци на реалност, в която сътворената подредба е обновена и включва присъствието на животни в контекста на мир и радост. Тази представа не е само обещание за утеха, но и проявление на Божията доброта и справедливост, които не забравят нито едно от създанията му. В моменти на загуба, упованието в обещанията за божествена доброта и справедливост може да предложи безопасен пристан, котва сред емоционалната буря, която съпровожда смъртта на любимия ни спътник. Поканата е отправена към всеки да сподели своите преживявания и мисли, укрепвайки мрежа от подкрепа и разбиране, която може да осветли пътя на тези, които търсят отговори и утеха. Заедно навигираме тези емоционални води, намирайки спокойствие в убеждението, че вярата ни води към място на мир и обновление.